Честит празник, дето ми дължи здраве. Истина, Петдесетница, Дух Свети да слиза върху вас винаги. И както ви омадрява, тъй многолетно още да продължава. Става ви го така? Става външно. Другата по-става. Долу по-става. Е, ще видим и не. Да, те, да. Ще запалим ли по свещичка? Да ни благословиш? Да. Както е казано в книгата, без Господа нищо не мога да се направи. Без Бога ни до порога. Какво се случва? Добър ден, честит празник! Така, вие сте си премиер на партията, която е най-голямата и най-държи като опора в обществото. Да, вие сте си премиер. Друг е въпросът за министър-председател. Но премиерът си е премиер. Те са временни. Да, ми. Министър-председател. Много благодаря, че на днешния ден, голям ден за Светата Църква, в целия свят, разбира се, в България особено, ние като просветители на половината Европа. Не случайно тук имаме паметник на свети Киприан отвънка, Киприан Терновски, митрополит Киевски, Литовски, Московски. И когато Дух Свети е слязал над апостолите, ето и днеска имаме пък и вашето идване тук, за голяма наша радост, за приятна изненада и за утеха. И за утеха голяма, защото вашето идване е наистина изпълнено с радост в сравнение с други политици или пък общественици, тъй като при вас всичко има своята основа, има своята подложка, както обичаме в народа да казваме. Ето, среща се прави сграда благодарение на вашето благословение и вашата помощ. И то прозорливо, и то навременно, и то креативно, защото това е епархийска библиотека, която е додатък на добрите работи в Терно, които стават. Тук не става дума само за църква. Ето, от разкола имаме тези неща, които сега те първо ще се чудим как да ги оправим. Това е от разкола. А тук вече имаме вашето благословение и то изразено в сериозна сума средства, които вършат реална работа. Долу, където е старата митрополия, където всичко беше в руина, също благодаря на вашето виждане, на вашата преценка и точност, там пък, дай Боже, един ден за Търново
да имаме един колеж, който да помага за образованието на децата, защото без образование, както и вие сте ми споменавали, без образование България няма бъдеще. Ето тази грижа именно тогава пак съществено помогна. И не само при мен, най-вече и по другите места, особено има митрополити, които много повече от мен биха могли да се похвалят, но всички те се хвалят с радост и с обич, защото навсякъде се прави, то в цяла България. И това, което се прави, то има реалното. Не остават виртуалности в житието и във въздуха, и в пространството, а си има какво да си покаже. И вие може така и с удоволствие, с истина. Ами да, това е благодаря на моето благословение, предвиждане на нещата. Така че благодарим ви. Дух Свети дойде, но и вие по този почин, като вярно чадо на Бога, ето че и вие идвате в радост, за да нашия радост по-право, за да имаме всичко това, което тя първа имаме да се надяваме в бъдеще. И дай Боже. Аз само искам да благодаря, че когато затворихме цял свят, да, църквите, манастирите, да, и джамиите, а за това пък дума няма. Владиците застанаха, свършиха си работата, само в България светеха църквите и манастирите, и аз за това съм и благодарен, защото ако тогава се бяхме провалили, за всички това. Но нека да издам тайната и пред тях. Това е така, но вие бяхте плътно, идвахте в Светия Синод, често говорихме, обсъждахме, разглеждахме нещата, в дълбочина гледахте нещата как трябва да бъдат, с цялата си отговорност казахте, аз няма да преча на църквата. И слава Богу, слава вам, както казах. И ето, излязохте прав. Сега можем спокойно и по цял свят ни казвате, само ви запазихте. А пък ние казваме благодарение на господин премиера. Аз благодаря за добрите дух, младежите да чуят. Еми това са истините, пък сега интерпретациите са си ваши. Защото в книгата пише, така почва, без Господа нищо не можем да направим. Тей. Ние просто се... Без Бога ни до порога и до прага ни можеш. Толкова. Етап до прага, спъдиш се и се свършва. Те благодарим. А това, ако сме живи и здрави, това е... да завършиме библиотеката и митрополията. Двата манастира пътя станали. Единият трябва да е готов. Преображение. А, преображение, вие го направихте още доста. Да, да. Така. И идваме в тази църква. Нали? Тя е наред сега. Еми, да, но. Преди ние ще ви кажа една друга, тук и пред господин кмета ще го кажа. Преди ние имаме, той е важен обект, такъв. Ей, тук съвсем наблизко, защото аз мисля, господин премиер, не като, преди съм местен, гледаме и в такава бъдеще. Имаме Свети Дух, един храм. Точно до регионалната библиотека, буквално на 200 метра от тук. Стар храм, хубав храм, където ми мечтата, на времето като бях управляващ и Плевенска епархия, и там също помогнах да се направи едно перманентно иконохранилище, което старите икони ги реставрираме и ги слагаме там, в този храм. Хем се служи, но си е и този храм, той се стои сега, той си е наш, няма ми нужда да се молим на разните институции, само трябва, проблема на нас, че е Търново, изобщо наоколо Търново, Горна Оряховица, тук други близки, ние не сме в селските райони. Да, защото по тази програма. Да. Но, нали, от тебе го знам, властта се дава от Бога. Те е. И Бог дава... От такова хранилище мисля в Александър Невски на времето, има, като долу, метър долу. Долу. Да, вие го на времето. Беше много на времето, да. Старите икони ги реставрират. И ето това е хубаво. Беше това все едно тази стара икона, не мога нито да се хвърли, нито да се щупи, реставрира се и се нареждат. Mm-hmm, да. 100 години, ето по този модел, по вашия модел сега и тук искаме същата работа да направим. И понеже се напасва като локалност с... регионалната библиотека, тук е един квартал на учредително събрание, регионална библиотека и хоп, и иконохранилището, в смисъл да ще стане. Благослови ни и ти... помага на добър път и всяко ти го обещавам. Дано, дай Боже. А ние нямаме неизпълнено обещание и ето къде ходиме се вижда. За нас е тъй, пък за другите както мислят да го мислят. Ще го направим. Да. Ела, дядо.
да